Минав ми, кажи повече подробности за колата. Виждаме тук, че си с колата на приятелката ти. Твоята къде е в момента? Моята се поправя в момента, тъй като малко е пострадала след инцидента и ще има малко известно време без нея, защото съм затруднен. Трябва да я оправя, трябва да части от Германия и така. Какво точно стана и фанаха ли ги? Но едва ли са ги фанали, но просто е, че се събудих сутринта, колата беше разбита. Късмет съм извадил, че не се взели. И сега чакам да оправят и те първо ще умислим как ще процедираме, защото те, щом са питали веднъж, ще опитат и пак. Откраднаха ли ти нещо или няма ни... Не, нищо не са, вътре няма никакви липси, в смисъл нещо мога да се открадне. Целта им е била колата и не са успяли, нещо ги е спрявали, не знам, не мога да си обясна, тъй като са влезани вътре в колата и няма нищо щупено, гледна точка, нали, вътре по компютри и така, така. Чисто били са професионалисти хората, просто нещо ги е спрявали, ги е изплашило или не са могли да я запазят на двете. Да, ти по какъв повод си са тук на армия? Не дойде да си взема заплатата. Значи ви плащате редовно, доволни сте? Всичко е нормално. Биеме, играме добре, правиме грешки, поправяме ги, учиме се от тях и така да видим нагоре. Чакаме другия матч с Академик. Съответно след това хуби матч от Бешикташ с Порто и матч за купата ми, от който си паднаме. На какво се дължи тази разлика в промяна в играта на ЦСКА на Радуканов или нещо различно? Според мен на всички се дължи. Абсолютно всички. А които работят за този клуб, трябва да работят за неговото благо и за неговото добро. Когато всички сме на едно мнение и всички работим за една кауза, тя се получава, както виждате. Всеки трябва да си върши работата по най-добрия начин. Дали футболисти, дали треньорите, дали ръководство и така нататък. И то се получават нещата. Няма начин, когато всеки си върши работата, да не се получават нещата. Тъй като ние работим съвестно и всичко излиза на лице. След като се души да си вземете заплатите днеска, доколко е вярна информация, че матчът с Ливен е бил заплашен и че сте казали, че заради забавяне на парите, само заради треньора и феновете ще играете? Въобще има ли такова нещо? Виж, аз мисля, че четох в един сайт такъв. Мисля, че беше домбалан, ако не се лъжи за това нещо. Виж, това са несериозни неща. Ето ви, аз ви казвам, поне аз лично не знам нищо, не знам да знае някой друг от играчите. Не, въобще не сме го и помислили, въобще не сме го такова. Играме за ЦСКА, играме за нас, играме за треньора, всеки си върши работа каквато и да е. В това положение, което се намира ЦСКА, нямаме и време и въобще за такива глупости да мислиме, някой ще прави бойкот и на тоя, но на тези 5 дни без това вече до началото плескахме. Защото сега трябва да го правим по най-бързи начин. Всъщност, понеже въпросът беше на какво се дължи промяната, всъщност смяташ ли, че има някаква сериозна промяна в играта на отбора или нещо друго се промени? Дух, психология, нещо? Ами, би казал, че всяко нещо по-малко. И играта, и духа, и психологията, и взаимопомощта на терена. Което и да не фаните, всяко едно нещо не ви се е променило, за да вървим и да играем. Според мен направихме доста добър матч срещу Локопоив. С Ливен също не беше лош матча. Първото по време изпуснахме доста положение. Нали, аз сбърках за първия гол. Важното е, че нали, то се случва всеки да сбърка. В този случай имаме характер, дух, отбора не се отказва, продължаваме, пак създаваме положение, вкарваме и побеждаваме. Вече един от опитните футболисти на ЦСКА, така да го кажем, знаеш, че постоянно се говори за разделение между българи и чужденци. Сега все по-актуално се говори, че ще се разделят с голяма част от чужденците или Радуканов не е много фен на чужденците. Какво ще кажеш ти? Не знам дали това Радуканов е фен на чужденците или не, но дали се разделят и с това също не знам, какво са преценени треньори, ръководство и така нататък, спортен щаб. В момента няма проблем. В началото имаше един проблем, когато беше още в началото на това. Имаше някакви такива, нали, нормално, сега нови футболисти и така нататък, имаше някакви разногласия, но всичко е нормално в момента. В футбола всичко е такъв благоприятен климат, всички тренираме с настроение, нормално биваме вече 6 мача подред, всичко е окей. За да работим в една добра атмосфера и да показваме това, което сме способни. Защото ние можем, въпросът беше всеки да намери така правилната така ресурс, да влезнем в него, за да може всеки да дава максимум на това, което е способен. Накрая, ако искаш нещо да кажеш, все пак на тия момчета да ти разбили колата, твоето послание към тях и твоя отговор на това да ти се затвори. Това са неприятности, това неприятни неща се случи в живота, но пък в крайна сметка това е живота и приемаме го. Това са нещата които ни убият, ни правят по-силни, знаете. Това е. Благодаря ти, чао.